Здравейте, уважаеми зрители! Първо искам да честитя коледните празници и от сърце да ви пожелая здраве и щастлив живот. Знам, че за всеки един от вас щастието има различно измерение, но за това аз ще пожелая всеки един от вас да открие своето собствено щастие и то да го съпътства във всеки негов ден. Надявам се, че Песни за душата е част от вашият щастлив ден и ще бъдете наши зрители в следващите 30 минути. С радост нашият екип ще работи за вас и днес. Ето какво сме подготвили. Този брой на Песни за душата ще стартира с Магазинче на кюше. Песен в изпълнение на група за стари градски песни Весел живот, село Трудовец, община Ботевград. След нея очаквайте изпълненията на състав Романтика към клуб на пенсионера Гара Бяла, Греховна любов и Стих на времето на младостта. За днес имаме предвидено време и за песните на състав за стари градски песни Старата липа към Народно читалище Просвета 1914 град Малко Търново. Ще слушаме Обичай ме така и Диана. Накрая ще ни зарадва формация Ноктюрно от град Дупница. Този последен за 2015 година брой на Песни за душата ще започне, така да се каже, от кюшето. Сигурна съм, че вече се досетихте, че анонсирам една обичана от мнозина от нас песен Магазинче на кюше. Нека да я чуем. Thank you.
След срещата ни с група Весел живот, сега нека да се насладим на изпълненията на състав Романтика. Той функционира към клуб на пенсионера Гара Бяла, град Бяла и е с художествен ръководител Михаил Михайлов. Следват Греховна любов и Стихна времето на младостта. Нашите нови песни с песента за пара.
били сме млади, обичали сме някога жени. Славим се с миналата младост, горди сме с белите коси. Ние някога били сме млади, обичали сме някога жени. Славим се с миналата младост, горди сме с белите коси. Нека пее в нашите стари песни, спомени за младостта. Нека пее в нашите нови песни, с песен да запазим старостта. Нека пее в нашите стари песни, спомени за младостта. Нека пее в нашите нови песни, с песен да запазим старостта. Продължаваме напред с две песни от репертуара на състав за стари градски песни Старата липа. Формацията е от Малко Търново. Ще чуем Обичай ме така по текст на Тодор Анастасов и музика на Димитър Димитров и песента Диана по текст на Добринка Григорова и по музика на Златко Златев. Просто от любого.
душата. Надявам се, че успяхме да ви стоплим в този зимен декемврийски ден, приятели. За топлите лъчи на слънцето можем само да мечтаем, тъй като той е още далече, като сезон. А предстоящото е пред нас новогодишните празници. Нека да им се насладим и да ги отбележим подобаващо. Съберете семейството си около традиционно подредената трапеза и празнувайте. А мен и екипа на Песни за душата може да видите отново на малкият екран в първата седмица на 2016 година. Сега завършваме с
с групата, която е най-излъчвана през 2015 година в нашето предаване. И това е формация за стари градски песни Ноктюрно от град Дупница. А от мен, Миглена Хаджипенчева и екипа на предаването, довиждане, приятели, до следващата 2016 година. Мила тебе няма.
грямаш от заляза. Страда мила, щом те видя.